Дай му ставим стрим. Снимай с глава. Да, снимай с глава. Ние стигнахме на Плиска. Прибилото сме. Уморихме се. Отидахме на Мексимо. Никой не се връзва на тъпидьоски за простотии. Дето там дърча го питаме за статията. Да, бе. И сега минаме в подлеза на Плиска. Била е в тъмната вода, залата на зрача му се вика. Черната дъска. Дарко. Леко, бе. Кой това е? И това ще питаме още някакви изробчета, които може да вършат на посетителите. Типа не го казвай пред